Pick up the pace. Топ клипа вече почнава. Еми, здравейте всички от Боксема, аз съм на нещо едно. Ека е Бизи, тук при мен е господин Файерсворд. Да, и се чуеш като гъс човек. Еми, знам, ама голяма работа. Това е Far Cry 2 и вчера имаш оферта в Steam, ние взехме за 5 лева. Аз я взех за 5 лева на моята и той не е за 5 лева и така. И сега разцъкваме мултиплеер тук. Да. Ето. Пайте, вижте на Рутхината Жилкар, даже и той онлайн. Ма той я няма, защото нещо. Не се чувам за кого от играта, бе. Трябва да се каширам някъде, че да повеличам. Играта е много брутална. Няма нужда да унищожавам, да обяснявам. Не мисля, че се чуваш, защото аз не те чувам. Да, бе, аз се чувам безпокойно, бе. Ти не ме чуваш, така че ти си е бай мек. Букук! Това е Deathmatch, всеки за себе си играме тук. Това е Deathmatch, бе, вата, бе. Що не играхме Team Deathmatch? Защото сме ти чувам. Айде, кажем да се да карам това. What the fuck? Аз не искам да се воза, искам да го карам. Айде. Да виждате, дами и господа. Ще се поръчвам по някакъв яхт начин. Кай бе? Ооо, вземи копале. 5 минути до го. Бързо качи се, бате. А, ние бахаме майка. Аз се стрелнах в колата, обаче. Като векшен филм. Жан-Клод Ван Дам! Ти ли беше в то, дето би някакъв до колата и после влезе в филм? Да. Като Жан-Клод Ван Дам, бат. Айде, сега се качиш някаква по-бърза кола. Лека кола се качиш. Аз кампя. Или американски мускул, не съм сигурен, не видях много. Аз съм с някакъв заглушен снайпер тук и кампя като отпич. Не е пистолет, че аз си карам колички, бата, като вие се стреляте. Все едно съм на селото ми и карам ладата. Ти ли си това с количката? Аз съм с американски мускул. Една кафява така. Еми да, аз си казвам, сега ще мина през мощчето. За мен ли ме го? За да той мине една пред мощчето. Ето се босна в другия джип, сега няма как да излезе от колата. Аз не виждам, може аз си останах, не съм на тръгна светел. Така че сигурно си някой добър. Как ли го убих това, бе? Това са кънес. Е, бах му майката на един тук. То ще се възигаш. Аз се самоубих. Знаеш, кога бях застанал човек? Значи имаше някакво на колата отзад като гранатомет и кое? Фук! Убихте. О май гад, вярвам! Знаеш какво човек? Някакво като гранатомет имаше на колата, аз на един му е бах майката, обаче мен ме запали това. Ева ти якото. Ева това какво е? Фиатче ли е какво е? 2 минути left and then it's over. Let's get this over with. Сим. Да! Качиш се в колата и някакъв ми е бах майката от 100 метра, че аз смена се пусна на снайпер. На тебе диаманти дали ли ти? Не. Е, това е то, тук мислиш, че трябва да си спечелиш диаманти по някакъв начин. А тук аз мисля, че въобще не дава диаманти. На диамантите са официалната валута тук в играта. Убиваш или те пускаш с диаманти и почваш да цъкаш, така смисъл. С тях си апгрейдваш оръжията всяка игра. Мисля, не ви ги апгрейдва постоянно, ми е всяка игра. Какъв бупук си ти. Майк ти! Спокойно, Веном, аз го убих. Браво. Върнаш му го. Браво, Файер! Мисля, че се цели в тебе, обаче толкова се дойде някакъв и те ги и после аз купихме. Оу, шит, копале. Ай! Няма повече игра с снайпер, аз ти къмп. Но то трябва да се кашираш някъде да къмпиш. Еми, добре, аз игра с снайпер. Аз убивам тук някакви тъпаци, обаче. Мен не ми се получава кампана. Как се правиш? А, да е така. Да го покажа на хората как се прави това кракане. Фук! За какво продължавам да кампва? Окей, иначе аз съм направил тук колко кила? 2 кила. И 5 пъти съм умрял, бата, ева ти фейла. О, аз съм 3 кила, йей! Не, жалкар. Тя по минус 212 XP, човек. И между другото с Фар играме от доста скоро, така че няма смисъл да ни псувате. От вчера играме, така че.
Та вчера беше промоцията и аз я купих първо и му казах на Фареша яка играта и той си я купи също. И тя верно яка играта. Не като нали, Battlefield и Call of Duty чак толкова известна, не, ама е супер яката. И пак има хора, които да цъкат, разбира се. Само заради света просто ти е тука. Ти чуваш ли ме, Фаер? Не знам много лагващо и не разбирам нищо. Да, но... Ти си гуртен. Не, много бързо, напоследък си имам клипове с някой друг и верно лагвам, забивам някакви шумове, хеликоптерчета, ехо, бати просто тия тавата. Седно съм на рутхината преди 7 месеца. О, мага. Не пише, че... Не ми пише, че спрял сървъра нещо. Да, на мен ми спря сървъра. Тебе метналите от сървъра? Не. О, мага, бати, пак ще влезе. Измисля. Да, Файер, тук що напозова всичкият ви бокс. Не, и те, бе. Възикам се. Окей. Okay. Между другото, можеш да плуваш тази игра. Ами, аз бях про, да, може. Има лодки в тази игра. Тази игра най-неограничената. Най-неограничената. Да, има и лодка, аз карах лодка. Да, и аз. На един мап само се качва в лодката, тръгва малко напред и си къмпа там в лодката. Те не виждат да после. Добре, видяха ме после, обаче. Чак после. Не знам откъде не стрелят, бе. Къде не стрелят, кой къде не стрелят? Не стрелям в момента, аз търся тук някакви гърмия. О, ето го бе. Майката ти бе. Е, да, да, хуйче в гъза. Педерас. Няма, то не мога да се апдейтне тук това. О, можеш да лазиш тази игра, човек. А, не. Да, бе, как мога да се лази, бе, я кажи. Не, можеш. Той беше легнал това. Де, бабате, значи когато се бие с снайпер, някой ми идва от 2 см, когато се бие с това ме убиват от 10 см, дева, предрещията, дева. Жорото мега тъпо измислено това, като станеш на моят кръв и да почнеш да блидваш там и не знам как мога да се спасиш това. Ти не мога да се спасиш това. Щом те разкърват, ти вече си гъджават. Смисъл ти на физически живота е какво като те разкърват, като в кодът си 2 секунди си окей, вече нищо ти няма. Не, може като ми зареждаш и прочетах някакъв тип свързано с това. И пишеше там, нали, намерих количка, може да го прочета тук, нека пази сигурно. Не се реагира. Нека пази количката, сега ще взема. Е. О, мага, е, пак някой ме кърми, е. Вземай ги, кобър! Защо ще му убият? О, взех ги! Задришка живота, мама. О, мага, е. О, ударих на някакъв хедшот и той не умря, продължи да си бяга като пит. Е, беше укрита, да вече. Аз си взимам вече командо ще игра, така че. А, на този път умря Букук си, бе. Виждам някакъв, дето не е надалеч. Аре, бе! Не мога стрелна, бат! Е, бат, тъпия снайпер. Не играй си снайпер тогава, бе. Да, виждам там някакъв тъпана, който чакам да излезем се. Ма то само то снайпер е тъп, другите са яки, той е тъп снайпера. Ти стрелно ще трябва да манеш скопа, че да мога да таковаш. Няма quick scoping, затова трябва да не заснеш някъде я къмпиш. Ма ти жилкарията, бата. Фа, бе! Това беше всичко от нас, дами господа. Ай, чао.